Маркиньос завършва първият подготвителен лагер на ЦСКА. Ти още си футболист на ЦСКА, въпреки всички информации за твой трансфер. Оставаш ли в ЦСКА? Можеш ли да кажеш към този момент кое е положението? Да, сега оставам. Аз съм работил на ЦСКА и към мене нищо не е конкретно дошло, така че аз съм играч на ЦСКА. Говорили ли сте с тебе за Русия, за Китай? Имаше така по медиите поне? Не, аз както виждам повече по сайтове си, вестници, ама както съм казал, към мен никой не е говорил до сега. И за сега мисля тук на ЦСКА. Ти искаш ли да останеш или вече гледаш след толкова много години тук в България за трансфера в чужбина? Не е значение. Аз, ако е добро нещо за клуба и за мен, така че може да мисля за трансфер, но за сега не мисля. Как преценяш установката в ЦСКА вече при новия треньорски екип, настроение, нови методи на работа? Настроението е добро, както вие може да погледна няколко дни тук. Мисля, че сменил много неща и мисля, че настроението е добро и всичко върви добре сега. Имаше преди няколко месеца така се говори, че има напрежение между българи и чужденци. Ти си някъде на границата между новите чужденци и между българите толкова години. Има ли такова нещо сега и как ги усещаш нещата? Не, преди имало, ама вече минало от миналата година, началото, когато Радуканов дошъл в отбор, ама вече няма. Настроението е много добре, всичко върви нормално. Нови футболисти, как ги преценеш? Ще подигнат ли класата тези, които дойдоха? Може би още ранко, ама. Да, още е рано. Ние играл тук малко с топки, повече тичането, ама те има си и клас. Що са тук, защото има нещо. Вчера видяхме, че излезе като капитан второто полувреме на ЦСКА. За първи път ли ти е това и как се чувстваш с лентата? Мисля, че за първи път, ако не се слагам, мисля, че е нормално. Чувствам се нормално. Това е... не мисля, че ще стане някакъв капитан тук на ЦСКА. Радуканов предполагам, че реши ти да си капитан второто полувреме. Да, Радуканов пресенил, обаче аз по принцип не мисля за такива капитани или не. Мисля, че това е за другите. Има си капитана Тошки Янчев и така че... Как прецениш матча вчера, който победихте 3-0? Направихте ли това, което треньорите исках от вас като за първа контрола? Надявам се, че беше направил, защото той каза, че е доволен от нас и постигнал до това, което искат. Мерси.